Здравейте! От доста време не бях правила клип, тъй като нямах камера, но сега искам да благодаря на Емо, който ми преотстъпи неговата за няколко дни. Ще видите канала му отдолу. Та днес ще си говорим... Не, няма да си говорим. Днешната ни тема е просто мразя те. I really hate you. Семисо. Матъм сарафут картарум. Мимала мазвин. Ненавиждам тям. Етоди. Изхаседих. Ненавидим тя. Ел чудеио. Те одио. Вихан шинуа. Я вас мразя. J'avoue. Муанхай имо. Уохани. Дай хела. Ти одио. Я тебя ненавижу. Чон кликум. Сенден нефретия дюрум. Магесген е. Тойга? Тойга! Теораск. Ненавидим тя. Ами, крана. Jesatум. Данакераху. Те мразам. Екхот. Акубенти. Екхада биг. Одио вобис. Есиенис тутеви. Итхаге. Мразим те. Уталок. Ваташи ва аната га дайкерай десу. Откачих 4 часа. Дано поне ви е било забавно. Чао от мен и от Виви. Рубрика въпроси. Страх ли ви от гръмотевици?